Най-голямата грешка, която правят жените, е, че бъркат търпението на мъжа със слабост. Жените виждат мъжкото спокойствие, самоконтрол, сдържаност, когато те ескалират напрежението в дадена ситуация и си мислят, че на мъжа не му пука, че е пасивен. Грешка. Един мъж с истинска дисциплина не си мълчи, защото е слаб. Мъжете си мълчат, защото са достатъчно силни, за да знаят какво ще се случи, ако не си премълчат. Такъв тип контрол и емоционален самоконтрол се гради с години. Това буквално е тестостерон, съчетан с мъдрост. Всеки път, когато жена тества това търпение, всеки път, когато жена поставя някакви граници или условия, за да види дали ще има някаква реакция, тествайки мъжа си, по този начин тя няма да си докаже дали мъжът до нея я обича. Тя го учи, че всъщност не уважава тази сдържаност, която той и показва. Мъжете не забравят това. Дори психологията се произнася по въпроса. Когато мъжът се чувства хронично неуважаван, нивата му на тестостерон падат. Желанията му изчезват. Той не избухва, той замлъква. Това спокойствие не е безразличие. Това е защита. Мъжът избира мълчанието и тишината пред хаоса. Ако вие, дами, сте с мъж, който остава спокоен, когато вие сте емоционална, който не се поддава на вашата енергия, когато го тествате, уважете това. Това не е слабост. Това е зрялост. Продължавайте да бъркате мъжкият самоконтрол с нещо, срещу което може да се противите и ще го загубите много преди да осъзнаете какво сте имали.